Бъдете благословени, скъпоценни свети, искам днес да декларираме Божието Слово за Твоето изцеление и освобождение, за Твоето благословение, за това, от което се нуждаеш в този момент. Много е важно да декларираме Божието Слово, защото смърт и живот има в силата на езика. Толкова много зависи от това, което говорим, скъпоценни свети. И Бог днес иска да промениш начинът си на говорене. Вместо да изповядваш и да декларираш болестта, която имаш, започни да я отхвърляш. Не я приемай в името на Исус. Не приемай диагнозата на дявола, но приеми диагнозата на Бог и диагнозата на Исус за твоя живот е, че ти си изцелен в Неговите рани съвършенно, защото Той плати цената за теб и за мен на Голготският кръст. Направи размяна. Това, което ние заслужавахме, го взе Той. Взе всичките наши наказания, болести, проклятия. Абсолютно всичко прикова на кръста за теб. Направи размяната за теб, братко и сестро. Взе моето място и твоето място. Понеси болестите ни на кръста. Понеси нашите страдания, нашите мъки. И искам днес да направиш добрата изповед на твоето спасение. Искам да изповядаш с устата си, да напишеш в коментарите, да споделиш това послание и да освободиш Словото, което Бог е оставил за теб, че ти си изцелен в Неговите рани. Това, което Исус страдаше, братко и сестро, не беше напразно. Той проля кръвта си за твоето изцеление, за твоето освобождение и Бог не иска ти да останеш в това страдание, за което Той плати цената. Исус плати цената за нас, братко и сестро, но иска това ти да го повярваш, това Слово да го приемеш лично за теб, за твоите деца, за твоите близки, за хората, за които ти се молиш, че Бог го направи и е обещал, че повярвалите човеци, повярвалите хора, повярвалите в името на Исус, ще ги придружават чудеса и знамения и ще полагат ръце на болни и те ще бъдат изцелявани. Ще гонят демони и нови езици ще говорим, братко и сестро, езици от Святия Дух, за да се молим не по човешката воля, а по Божията воля, братко и сестро, не само за нашия живот, но и за живота на хората, които Бог ни води да се молим, за тези сърца, които Бог променя, за тези хора, които Бог трансформира, защото най-голямото чудо Бог вече, искам да ти кажа, че го извършил, братко и сестро, в твоя живот. Най-голямото чудо, по-голямо от възкресението на мъртви, е това, че ти гледаш сега това послание. И ти го гледаш. Знаеш ли защо? Попитай ме защо. Защото вярваш в Исус. И това е най-голямото чудо. Някой да повярва в Исус, да се покае за своите грехове и да го приеме за свой Господ и личен Спасител. От това по-голямо чудо, братко и сестро, не съществува. Следователно, ако Бог е успял в твоя живот да направи най-голямото чудо, всичко останало и много по-малко и много по-лесно за Него. Твоята болест е нищо в сравнение това, което имаш на небето. Че Твоето име е записано в книгата на вечния живот, братко и сестро. С това искам да те насърча, че ако Бог е успял да трансформира твоето сърце до толкова, че ти да чакаш от Него изцеление, освобождение, благословение, благоуспяване, една пълна промяна на твоя живот, на твоя дом, Бог ще го направи, защото за Него това е много по-лесно, братко и сестро. Много по-лесно. И искам сега да изповядаш, да кажеш: аз съм здрав, аз съм изцелен. Просто го кажи. Аз нямам бъбречна недостатъчност. Аз нямам болки в коляната.
Аз нямам болки в кръста, аз нямам главоболие, нямам мигрена. Кажи го на Бог: Господи, аз нямам сърдечна недостатъчност. Моето сърце е съвършено здраво. Черен дроб, бели дробове, жиле, мускули. Просто освободи слово, декларирай. Бог ти казва днес: направи декларация божествена, а не сатанинска. Сатанинската декларация, братко и сестро, е, че ти не можеш, че ти няма да успееш, че ти ще бъдеш болен, че ти ще продължаваш да бъдеш нещастен, смачкан, безнадежден. Ето това е декларацията на демоните, че Бог няма да те изцели, защото не си достатъчно добър християнин, че Бог няма да те освободи, защото не постиш достатъчно или не се молиш достатъчно. Но искам днес да ти кажа, че Бог иска да направи всяко добро дело за твоя живот. И всичко започва, братко и сестро, с една истинска вяра в Бог. Защото Бог се движи там, където види, че има вяра, защото без вяра никой човек не е възможно, братко и сестро, да угоди на Бога. Затова, че вярвай Му и отхвърли всички мисли, че Бог няма да го направи за теб. Бог ще го направи, братко и сестро. Точно сега ще започне твоето чудо. Точно сега с това послание ще започне чудото за човекът, за който ти се молиш, да бъде изцелен и освободен от диабета, от духа на немощ. Всеки тумор нека да изсъхне, кажи го с мен, за човека, за който ти се молиш. Изпрати му това послание в името на Исус. Ти нямаш тумор. Той изчезва, той изсъхва в името на Исус. И този дух, който създава тези тумори в тебе, в името на Исус му заповядвам да напусне. Духът на диабет, в името на Исус го вързвам и му заповядам да напусне. Кажи: аз нямам диабет. Кажи: човека, за който се моля, няма диабет. Неговата диагноза е съвършенно здрав в името на Исус. Направи тази изповед, направи тази декларация. Тя е божествена. Говори това, което Бог говори. Не дей говори това, което света говори. Не дей говори това, което дявола, неговите демони ти нашепват. Не. Отречи се от всичкия буклук, който Сатана е успял да вкара в твоя ум, братко и сестро. Започни да дишаш. Кажи: Господи, искам да дишам нов въздух. Искам да влеза в Твоето присъствие. Създай една атмосфера, в която да живееш, братко и сестро, не само 2 часа неделен ден в седмицата, а да я живееш постоянно, 24/7, от понеделник до неделя. И така до края на твоя живот, братко и сестро. Това е моята цел. Нека да бъде и твоята цел. Създай атмосфера. Насякъде, където си, нека да бъде атмосферата на Святия Дух, братко и сестро. В твоята кухня, спалня, хол, в колата ти, на работното ти място, по пътя, където и да си. Ходи в атмосферата и присъствието на Святия Дух, братко и сестро. Защото там е свобода, радост, сила, победа. Имаш така победоносен ум, позитивен ум, божествен ум, Христов ум. Братко и сестро, бъди благословен в днескашния ден. Декларирай, че си изцелен в името на Исус сега в този момент. Постави ръката си там, където те боли, на болното място. Също се молим и за хората, които имат депресия, отчаяние, паника атаки, страхови неврози, страхове от тъмно, страхове от високо, страхове от животно, страхове от насекоми, страхове от кучета, страхове от каквото и да е било, страхове от сезони, страхове от светлината, от каквото и да имаш страх. Бъди свободен, отречи се от този дух, братко и сестро. В името на Исус. Прибъдвай в Бог. Вързвай
всеки път, когато почувстваш, че идва атака срещу тебе, кажи на духа, който ти атакува, в името на Исус му заповядай, защото много е важно да го направиш. Просто му кажи: в името на Исус те вързвам те. Ето, сега има хора, за които просто трябва да се молим да вържем този дух на мизерия. Бог го нарича поглъщател. В името на Исус вързвам този дух, който поглъща твоите финансови благословения и си в мизерия. В името на Исус бъди свободен и започни да сееш. Единственият начин, с който този дух се вързва, и когато сееш за Божието дело, когато изпълняваш това, което е Божията воля. В Малахия 3 глава, 10 стих, там Бог казва и обещава, че когато ние го изпитаме, когато направим това, което е угодно на Него, за Божието дело, за Божието царство, когато ние посеем нашите десятъци, там където се храним, там където се воюва за нас, Бог обещава, че ще отвори небесните прозорци до толкова, че да няма да има място, къде да събираме благословенията на Бог, братко и сестро. И Бог обещава, че този демон на мизерия, демон на поглъщател ще бъде смъмрен. Бог ще го смъмри. И ти ще бъдеш свободен от това си състояние. Бъди благословен в днескашния ден. Бъди свободен от всичко това, което ти атакува в този момент. Аз декларирам в името на Исус, че ти нямаш тумор, че ти нямаш рак, че ти нямаш алергии, че твоите органи са съвършенно здрави, изцелени в името на Исус. Декларирам, че ти не си болен. Декларирам, че ти няма да умреш, но ще живееш, ще разказваш великите Божии дела. Ти няма да умреш. Кажи го на глас: аз няма да умра от атаките на Сатана. Аз няма да умра. Кажи го. Кажи го 10 пъти. Ако е нужно за целия ден, кажи го 100 пъти. Кажи го: няма да умра. Направи тази декларация. Аз няма да умра, но ще живея и ще разказвам великите Божии дела. Кажи го: аз съм изцелен в Исусови рани, защото Бог е обещал, братко и сестро, че когато се покаеш, 103 псалм, 3 стих, че Той е, който прощава абсолютно всичките ти беззакония. Повярвай го, повярвай го, повярвай го. Сега в момента се покайваш от сърце и Бог ти го прощава. И следващото, което Бог ти обещава в втората част на този стих е: изцелява. Изцелява. Единственият, който може да го направи, братко и сестро, не е човек, не е никой лекар на планетата Земя, но само Бог може да го направи. Казва: изцелява всичките ти болести. Никой друг не е в състояние да изрече подобни думи. Но нашият Бог, братко и сестро, може. Просто кажи: Господи, благодаря ти, че ти изцеляваш всичките ми болести. Има хора, които имат болести от главата до петите, защото през тяхния живот, още от младостта им, знам много братя и сестри, които са били измъчвани, които са страдали от близки и са стигнали до едно състояние, че да имат белези в живота си, в тялото си, от главата до петите. И Бог, братко и сестро, ти обещава, че ще изцели всичките ти болести. Аз се моля всичките ти болести да бъдат изцелени в името на Исус. Декларирам: бъди изцелен от главата си, братко и сестро, до петите. Нека присъствието на Бог сега да те докосне. Ако ти се повръща, повръщай. Ако ти са кашли, но бъди освободен в името на Исус. Нека Святия Дух, нека огъня на Святия Дух сега да мине от главата ти до петите ти, да направи едно пълно освобождение, едно пълно изцеление, съвършенно. И ако имаш нужда от творчески чудеса, нека Бог да направи творческо чудо за тебе, братко и сестро, да създава нови органи, да създава всичко това, което ти липсва. Ако имаш по-къс крак, нека да се изравни като другия, чрез силата на Святия Дух. Ако имаш по-къса ръка, изкривен гръб, крайници, каквото и да е, нека Бог да ти добави жили, кости,
меса, мускули. Нека Бог да направи творческо чудо в твоя живот. Ако ти липсва бъбрек, нека Бог да ти даде нов бъбрек. Ако имаш нужда от възстановяване на полуунищожени или почти унищожени органи, нека Бог да ги реставрира съвършенно. Амин, Татко Святия. Прави чудеса, Господи. Бог иска в този момент, братко и сестро, в тая молитва, просто да имаш вяра. Да имаш вяра. Това е, което иска Бог в този момент от теб. Да имаш една истинска вяра и да започнеш да декларираш победата, която Исус остави за твоя живот. И не само победа. Божието Слово казва, повече от победители сме в Христа Исуса. Какво означава това? Това означава, братко и сестро, лесна победа. Знаеш ли защо е лесна? Лесна е, защото Исус се извоюва за нас. Ако трябваше ние да я спечелим тая битка, нямаше човек на планетата Земя, който можеше да се справи с греха, да победи всичките изкушения, всеки демон и самия дявол. Такъв човек не съществуваше на земята и никога няма да съществува, освен нашия Бог и Спасител Исус Христос, който го направи за нас и Той ни подари тази победа, братко и сестро. Затова сме повече от победители, защото е от Бога дадено, абсолютно, съвършенно, благословенно, пълното дело на кръста за нас. И от нас се иска, братко и сестро, вяра. И тая вяра може да е много малка, но Бог ще я употреби. Бог ще я употреби за теб. Просто отречи се от всеки грях. Покай се. И се хвани за Бог. И му кажи, Господи, докато не ме благословиш, аз никога няма да те пусна. И когато ме благословиш, аз пак няма да те пусна, защото му кажи, Господи, аз знам. И цял живот да търся, знам, че няма да намеря друга по-прекрасна личност, която да се струва да обичам с цялото си сърце, с всичката си сила, с всичкия си ум, с всичката си душа, повече от Тебе. Няма друга такава личност. Няма, Господи. И когато Бог те благослови, продължавай с всичка сила да бягаш за Него, братко и сестро, за да ходиш от победа в победа, от слава в слава, от благословение в благословение. Самия ти да бъдеш издигнат от Господа за едно голямо благословение, за Божието царство, за църквата на Христос, за Неговата невяста, тук на земята, братко и сестро, защото Бог идва скоро да вземе църквата си, в който и да е момент. Може Бог да дойде да вземе църквата си, може този ангел да изсвири с оная славна трава, както ни казва Божието Слово. И първо мъртвите в Христа, които са починали, ще възкръснат. И после ние, които все още сме тук на тази земя. Така че нека се намерим достойни, братко и сестро. Защото не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще бъде спасен. А онзи, който изпълнява волята на Господаря си. Така че нека да бъдем истински, искрени и да бъдем изпълнители, братко и сестро, на Словото. Изпълнители. Защото те са тези, които наистина ще бъдат благословени от Господа. Бъдете благословени, скъпоценни светии, в днескашния ден. Вярвам, че това послание те е вдъхновило да вярваш за твоето изцеление, за твоето освобождение и за твоето благословение на теб, твоя дом и за всички онези хора, за които ти се молиш и обичаш, братко и сестра. Амин и амин.